Ček, e, Nokio nema ocela već. Jeeeej. Znaš li kvo, utijem da se bije. Ne, šegovak se. Čupaš mu. Makarče, ako skočem, može i da ga ubijem, znaš li? Imam neku sam mene. A, dvata sam unara, ne ga pocenjava early game. Makarče. E, čovjek, lumet, da ne mogu da pingu. Oh. Huge. Can I get up now? I beat up. Oh, oh, oh. Dobre. Ubija. Ne mogu. Literally nemam skako. Napna. Но тя може да ме убие. Внимавай, пазим скоро. Играем за скоро. За перфект къдато. Аз не бих се чувствал окей да имам перфект къда, ако цяла игра съм бил к***. Не, не. Имаме 4 по-дариус. Четвърта минута. What? Не, това, ако тази игра нямаш перфект къда, няма... Тази игра няма перфект къда. Да, наби ми демидж между другото с това. Този Zenith Blade. Тука не съм сигурен, ако бях останал на теб вместо да сляза да ято атаквам, дали нямаше да оцелееш? Yeah. Не, не мисля, че щеше, защото аз нямах щит. Щита ми е много кулдаун на 9 секунди. Е, 12 секунди. Q-то ми е 7 секунди. Life Steal е по 5 на хит. Та, къде е, бе? Бекна. Мръщата. Как ще правят драко? Не, не правда. Елементарно. Не ви спого. Кай. Това да е го изкайпал. Мислях да го игнайтне, да го убием. Не, не, играем после. Буквален способ може да завършим 2-0-2. И дали особа не си уси. Якас, якас, якас. Не, не, не. Не, не, не. Права дракон. Май. Може ли да се бием вече? Не. Казах ти какъв е плана. Darkness. Так много не е кавно да е. Те и нашите са тролове. Мега стоп. Първо, първо тема. Офтана от доджва, бе. Човек трябва да измисля с нещо за контрол вардовете. Ако има вард на под контрол вард, да изтича по-бързо. О, това беше перфектно. Шести левел. Как е шести левел? Нямам идея. Аз съм на един минимум от шести левел, но все пак. Добре, а сега вече може ли влизаме? Драга си, че пак не е. Идеята е да ни умираш, помниш? Кой е най-добрият сапорт според теб? Ами виж, аз по принцип играя енчантър и Юми е най-силният енчантър в момента. Така че за мен в момента най-силният сапорт е Юми. За мен е най-силният сапорт е Кария. Най-силният сапорт е Здравко Хилисанга.
Нашия има ут. Абе, чакам. А не се това чакам. Another one. Ах, не успях. Еди, това е... Снайпа ми, снайпа ми. Чил. Добре, давай. Браво. Овър. Там да ни умите. Добре, сега. Ай, леко, леко, лео на ут. Що ме би толкова да е? Е, кайса. Един път кайса, пасивка, 7 ракетки по тебе. И до свидания. Супер мал. Имам ут. Давай. Чакаме доктор. Ма бейтни. Аре бе, шо не е утна? Литера ли можеш? Стил? Дева, не ще. Чай да не ме. Зет. И какво ще направи зет? Ще ми го полапа. Искаш ли да влеза в подкове? Не, това не беше добра за това. Другия път ще измисля нещо. Това ще скочи ли? Не, не, няма реч. Нашия го преебаха. Давай, Овин. Другата! Та ни та няма толкова. Дариуса ни почнаха да го фармат. Ще трябва да носим. Ще да се малко по-надолу, ако Грага стръгне дълзко да го вида. Взимаме. То падна плейто. Джингора ни се светна, че трябва да играе за нас, обаче... Зетко е 5-0. Зеда е много силен, пак казвам. Само ако мога да пръбвам. Това е щъп. И тук беше перфектната игра. Чакай, ако можеш. Роу. Залоу цели. Спамиш ти то. Ама спама го. И слово спамя. И е мрут. Добре, оцеля. Кагайте. Мапхак? Ей, че тук сега прегнах, ей, шо е. Чакай, че шегувах се. Добре, трябва да играем мощи после. То не забрави, че е 5-0. Да. Може и да не мога да го изпивам. Ма все пак стои достатъчно близо, за да го пълквам.
Е, той ще има ваншот. Нямате ваншот. Не, няма. Давай, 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 давай. А, не е добре. Но давай. Само кай си това не бъде. Оооо, то направи доджа на живота си, дори не разбрах. Това е много лошо. Това беше много найс. Найс? Найс. Колко да е вече върши, нещо има пред. Положението е ИСОБО. Трябва да игра очко по-пленни. Не. Не е такъв начин. Ах, не може да се спамне достатъчно бързо. Е, да ли знаят? Не, те са на бот, те са на бот. Литерали този отива за кула. Е, ти вярно, че това приятел пъш по кота е в бъдпор. Не знаеш, че имам снимка с Тоша куката. О, не. Защо би се снима с Тоша куката? Човек, Пловдив ми се струва като Америка такова. Имам чувството, че ако отида късно вечерта за Макдоналдс, ще умра. Ако отидеш и почука в моята махала, много вероятно е да се умра, ако се пеша. А, ти лут ли си? С мен никой не се еба, хората имат инстинкт за самосъхранение. Зете ли е тука? Няма да. Добре, зете лут. Ще обаче мога да ги бия. За съжаление няма да мога да убия Зет. И Зет да е 9-2. Ма е то... Този път го изтърва. Бягай! Мале добре, че то... Леле. Този... Защо нашия не кой енкейдж? Да ти лут ли си, бе? Че е страх. Това че е мен на страх. По-благодото е страх. Това беше много пресилен нох чернот. Нищо, миткуват. Зеда, ако успее да го покне с 2 кюта, ще е супер. Само бой по това. Може да ги извадим. Финишваме. Човек, е, едно кю не мога оцеля вече. Йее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 ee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 e
Обаче видя ли, че не е нужно да играем супер сейф, за да направим клин игра? Играхме доста си, та игра. Не, просто не се набивахме 2 в 5! Литерали не се набивахме 2 в 5! Дигнали да имат вече. Да. И лева лопа. Това е добре да си почина. Бягай да спиш бързо. Бягай, че имаш 3 часа да спиш. Айде, лека пара. Айде, айде. Добри игри. Thank you. GG. Ние сме ги гапнали 11k голд. Топките. Дайте му чат.